приятели, особено ми е драго и се чувствам така духовно възвишен днешния ден, че тук при нас, в нашия храм, на гости са ни дошли едно малко корче, което нашата клиентката на нашия църковен сбор, госпожа Надежда Петрова, така с голямо желание и с голямо усърдие от доста време подготвя, за да може тези ангелски властчетел, които са при нас, да изпълнят не само храма с тях, а да изпълнят нашите души и сърца с това, което те са подготвили с всички нас. Повода е празника, който мина преди 3 дни. Това е Деня на християнското семейство и православната християнска младеж. И аз се радвам, че именно днес има много родители, които са довели техните деца. Защото наш дълг не само на бабите, на дядовците, но и на родителите ние да се грижим за духовното възпитание и доброто израстване в добродетелите на нашите наследници. Ако ние не сторим това, в противен случай ще оставим тези малки души в трудното море да ги лашкат вълните и те да не могат да намерят правия път. Но ето, с вашата помощ, с помощта на родителите, всички ние се грижим за тези малки души си. Надявам се, че това, което ще чуете днес, ще ви напълни с духовна радост, ще ви накара да се чувствате по-въодушевени и радостни в днешното тържество, което ние сме направили. Да ги изслушаме. Здравейте, скъпи приятели! Ние от хор Вяра, Надежда, Любов и София ви поздравяваме и ви благодарим, че отново сте с нас за втори път в този храм на наше кратко тържество, но репертуара се увеличава и ние ще ставаме все по-смели и с все по-богат репертуар. Тези деца репетират всяка събота от 4 до 5:30 вече. Отделят от времето си и аз съм сигурна, че за бъдеще този хор ще стане един голям, ще дойдат още момчета и момичета и ще стане смесен. Сега ние пеем само на един глас, за бъдеще предвиждам на двуглас и така нататък. Преди да започнем концерта, нека всички заедно да кажем Отче наш. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. На същия ни хляб дай днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не попреди нас в изкушение, а ни избави от злото. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Въвзение Богородично. На 21 ноември църквата чества празника Въведение Богородично, ден на християнското семейство. Според Библията, родителите на 3-годишната Мария за първи път я въвели в Йерусалимския храм. Свещениците и служителите ги посрещнали с пеене на свещени химни. Тогава се случва чудо. Когато родителите я оставили на първото стъпало, Мария сама без ничия помощ изкачила 15-те стъпала на храма и се спряла на най-горно. Историята разказва, че Богородица останала да живее в храма, където се трудила усърдно и непрестанно се моляла. Когато дошло време да се върне към светския живот и да служи, тя решила друго, да се отдаде на Бог. Тогава, по отношение на Светия Дух, я сбудили за престарелия Йосиф, който станал нейн покровител и уважавал в веки. Ден на християнското семейство. Празникът се чества за първи път в края на първи век. На този ден родителите и учителите водят децата в черквата. Семейното ходене на църква символизира влизането на 3-годишната Мария в храма.
В миналото Въведение Богородично се е празнувал само в много ограничен кръг, само от родителите и неомъжените им деца. Всички отивали в храма, за да измолят здраве и благословение за семейството си. След това се събирали около огнището, приготвили топла питка и вкусна вечеря. Масата оставили разтребена, за да дойде Богородица през нощта и да благослови дома. Вярва се, че ако на този ден времето е топло и слънчево, зимата ще е люта, лятото сухо, а реколтата слаба. Ако пък вали дъжд или сняг, зимата ще е снежна, лятото дъждовно, а годината плодородна. Честит празник, приятели! И първата песен, с която ще започнем, е Богородице Дево. И тъй като я пеем 3 пъти, вече по традиция на 3-тия път се включват всички, които са в храма. Кратки, но нови песнопения, които тези деца научиха само за 3 репетиции, даже третата беше с нощи като генерално. Това са Елици по Христа, ако дойде дядо Владимир ще го пеем, и солист на това изпълнение е Християн Станчев, познавате го. Аллилуйя.
наистина много се старая. Следващото изпълнение гласи така текста. Ще те възлюбя, Господи, крепост моя. Господ е моя твърдина и мое прибежище и мой избавител. Така се пее в песента "Възлюблю тя, Господи", също нова за тях. Тъй като я пеем 3 пъти, знаете какво следва на 3-я път. Всички, които я знаете, пеете с нас. Много е лесно. Ще започнем с Отца и Сина, което предхожда "Възлюблю тя". Имаме още няколко песнички. Те са кратки. Но сега ще чуете едни прекрасни гласове на най-малките. На Иванина, на Никол и на Бети, Беатрис. Мен Христос обича. Мен Христос обича, алилуя, свое чедо ме нарича, алилуя, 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 свое чедо ме нарича, алилуя. Алилуя, алилуя, свое
И това е последната песен, която ще изпълним. Кой направил е цветята? Текстът е на Константин Величков. Кой направил е цветята, кой с русица ги пои, кой им даде аромата, кой ги с краски украси, мравчицата кой научи да си избира семенца, и пчелата мед да смуче от красивите цветя. Кончето да тича волно и зелените поля, слънчицето да изгрява, да залязва след това. Всичко ти направи, Боже, ти си всичко наредил. Птичката да литне може, чрез крилца си дарил. Ти направи небесата, светлината и дъжда, тебе слагят на земята и най-малките неща. Всеки ден те славя, Боже, с блага дума на уста. Всеки ден ти казвам, Боже, от сърце благодаря. Много ви благодарим. Заповядайте на следващите наши срещи, сигурно ще бъде около Коледа. Ще чуете. Надявам се, че не само ние, православни християни от град Телко, се радваме за това хубаво положение. Не само ние ще помагаме, то не само да се разраства и да благоуспява в добродетели. Надявам се в лицето на господин кмета на община Белово също да помогне, за да може, когато имат нужда, тези малки дечица, за да развиват своя репертуар и да бъдат добри, смирени, кротки, възпитани, едни младежи са пример в нашето общество. Амин. Честит празник на всички вас! Благодаря. Наистина, това е начинът нашите деца да бъдат християни, да се правят всичко това, което ни е опазило вековете. Вярата е нещо слабо. Искам да поздравя всички с изминалия ден на християнското семейство, наистина един голям християнски празник. Да поздравя всички екатерини, защото днешния ден също е много значим християнски празник. Моята, за съжаление, моята покойна, за съжаление, баба беше Екатерина, майката на баща ми, която мога да кажа, че е моя духовен учител. Това е една от причините да уважавам този ден, а наистина това, което представя тези малки ангели, че невероятно. Покъртително е, да. Абсолютно. Неведнъж съм ви поздравявал, неведнъж съм заявявал отговорността ми за всяка ви подкрепа и една молба към вас. Нека да обиколим общината. Нека да всеки наш храм да ги представим на нашето население, нашите жители. Това, което... Абсолютно това, което ни кара да чувстваме, не може да се изрази. Благодаря. Благоденствено е, мирно е житие, мир, здраве и спасение, подаш Господи. Високо преосвещеннейшему митрополите нашему Николаю, Егоже клиром, Егоже паствою, и съдвори ему на многая лета.
А след като раздаваме находката, всички малки дечица, ние имаме пълно настоятелство с техните родители, ще ги наградим с едни скромни подаръци, които са за тяхното здраве и душевно, и духовно, и телесно щастие. Амин. Благодарим, че бяхте тук. Пак да се повярва. Пак да ни дам малко така. Мене Господне да приеме. Мене Господне да приеме. Мога да си го измериш, това си за тях ще бъде. Господне Тя, Господне Господне да приеме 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 Тя.